местата в отборите драстично намалява. Моите колеги свалят много звезди от всякъде, но аз мога да ти помогна да станеш звезда. Само с един не използвам по-готов от Камелия. Ти направо ми разказа играта. Край на женското царство. Но преварата е по-отворена от всякога. Влади, приема и загубата смирено. Ние сме в гласа на България, каква смиреност. Гледайте гласът на България тази неделя в 20 часа по BTV.